Здравейте, приятели! Искам да ви покажа едни от най-любимите ми продукти от Siberian Wellness. Чайовете от серия Байкал. Страшно много са ми помогнали за моя гастрит. Започнах да ги пия и след една година гастрита ми изчезна. Hola amigos, quiero enseñarles algunos de mis productos preferidos de Siberian Wellness, con los que repongo fuerzas cada día.